За да добавите ваша обява в Огледай.com е нужно да поръчате панорамно заснемане на имота си. В сайта ни са публикувани само имоти, заснети с 360 градусови панорами, които позволяват виртуален оглед на имота. Едва след заснемането на имота ви можете да редактирате и управлявате обявата си, както и да я вградите в сайта на агенцията си. Поръчването става бързо и лесно през бутона "Поръчай заснемане". Влезте в профила си, въведете адресът на имота, като този адрес остава конфиденциална информация за нас. Ако желаете, може да не се изпише точния адрес при публикуване на вашата обява. Изберете желания дата и час за снимки. Ако желаете HD заснемане, просто маркирате полето HD. Може да допишете и някаква допълнителна информация, която желаете да споделите. След като проверим графика на фотографите ни, ще ви изпратим потвърждение.